Добре ли си? Чуваме ли се? Окей. Не? Да? Добре, здраво. Така. Добре дошли в моя скромен дом. Извинявам се много за гласът ми и за неясният ми говор, но последните 8 дни не съм яла, болна съм. Съм тук навън, говорейки с хора и гласът ми вече доста изчезна. Имам да кажа само няколко слова, малко. Нищо дълго, нищо много значително. Аз започнах тази гладна стачка за моите лични борба, като протест срещу съдебната система, която най-лицемерно ми каза, че нещата, които аз твърдя, моята реалност не е вярна. Седнах тук напълно, както виждате в момента, само че срокля. И всички тези неща, които виждате, ми бяха донесени от моите транс братя и сестри. И не-бинарни, съответно такива. Които се постараха аз да имам някакъв комфорт, които се постараха аз да получа лекарствата, които ми трябват, които се постараха аз да бъда пазена и защитена денонощно. И аз дължа на тях своя живот, защото аз без тези лекарства щях да умра. Искам да кажа следното. Ние транс хората в България много време не бяхме единни, за съжаление, защото знаете, тук в България всеки е сам за себе си. Ние транс хората също, всеки е сам за себе си и се оправя както може, бори с една съдебна система, човек по човек, с години, опитвайки се да изкара нещо за себе си. И аз казвам така. Не можем повече да се борим по-отделно. Не можем повече да бъдем сами. Вижте колко сме. Колкото хора виждате тук транс, още 100 пъти по толкова има в България. Ние не сме просто хиляди, а сме десетки хиляди. Но не можем да бъдем видени, не можем да бъдем чути. От днес нататък това няма да бъде повече така. От днес нататък най-после България ще чуе за нас, ще разбере, че ние сме съществували винаги и ще продължим вечно да съществуваме. И ще разбере, че ние също имаме правото на своето достоинство и на своята гордост и на своите права. И аз съм дошла тук именно с тази цел, да отстоявам това, че до смърт ние ще имаме нашата гордост. Ние ще бъдем уважавани, ние сме членове на това общество, ние сме хора, ние не сме различни, ние сме каквито са всички останали хора на този свят. Имаме си и добрите и лошите черти, и злите, и благородните такива. И ние не сме различни по никакъв начин, освен по този, по който политици и съдии описват, че сме. Дали ще е на база на някаква религиозна обосновка, дали ще е на база на някакъв неясен обществен морал, който ние по никакъв начин не нарушаваме, или на база на генетичен фонд, както реши Конституционния съд безпрецедентно в Европа. Ние по никакъв начин всъщност не сме различни. Искам да кажа това. Както ние се обединяваме и показваме, че можем да се борим, така мисля, че и целият ни български народ ще се обедини и ще се бори. Ще дойде момента, в който български народ ще осъзнае, че той трябва да се бори и за нашите права, защото ние сме хора и граждани на тази държава. Транс хората по целия свят винаги са били най-борбените, винаги са били на първа линия във всяка революция, винаги са били на първа линия за правата на хората. Винаги са се били до смърт. И ние ще го направим също. Дали с гладна стачка, дали с протести, дали с упорство срещу всички тези хора, които смятат, че ние не трябва да сме тук. Ние ще се борим. Нашата гордост ще отстояваме, нашето достоинство ще ги отстояваме. Хора, които ни казват, ако не ти харесва, се изнасяй, те не могат да разберат, че ние трябва да се борим за нашето място в тази родина. И не може просто да избягаме, не може просто да изоставим хората, които ни обичат, не може просто да изоставим хората, които имат нужда от нас. Хората, които ни казват, наведи глава и се примири с системата, те са загубили своя дух, но ние няма да го направим. Хората, които ни казват, живей живот, който не искаш да живееш,
Те може да са се примирили с това, но ние няма да го направим. И ние, транс хората, като общество, ще стоим тук и ще показваме на всички българи, че в нас лежи тази най-изконна българска ценност и тази най-изконна човешка ценност за свободата, за самоопределението, за правото и достоинството да бъдем тук. Ще го показваме и ще го напомняме постоянно с нашето присъствие и нашето съществуване. Че ние сме тези, които най-много от всички отстояват тези невероятни, изключителни човешки права на свобода и достоинство, които определят човечеството като това, което е, които го разграничават от обикновеното животно. Защото нас така не наричат. Животни и същества. Аз казвам така. Не, напротив, ние сме най-достойните хора. Ние сме тези, които въпреки системата, въпреки това, че ни казват махнете се, въпреки това, че ни казват наведете глава, въпреки това, че ни казват не бъдете, които сте, ние ще бъдем. Ще бъдем и ще го стояваме до край. Дали ще е гладна стачка до край, дали ще просто заявяваме на себе си до край, докато ни нападнат на улицата, докато не ни убият, докато не ни вкарат в концлагер и костът, ние ще го стояваме до край и ще бъдем себе си до край. И аз призовавам всеки транс човек в тази държава да заяви себе си в утрешния ден и да кажем, ние сме страшно много. И ние сме гладни за нашите права, ние сме гладни за равенство, ние сме гладни българския народ да разбере, че ние сме заедно, а не сме разделни. Не сме гладни само единствено за храна. И бих помолила всеки, след като приключим с монолозите, всеки от вас, който има своя лична история, която желая да разкаже, как е бил опресиран от тази система. И всеки от вас, който познава транс хора, чието живот е бил отнет насилствено или по тяхна собствена воля поради тази система, да дойде да заповяда и да разкаже своите истории. Благодаря ви много. Още. Можете и повече. Сега искам да поканя Рио, който ще ни прочете едно свое кратко и ясно произведение. Ако е тук, още да е. Заповядай. Здравейте! Тази поема е мотивирана от делото на Габи, но е написана за всеки един от нас. Няма да запотачвам повече, просто ще я прочета. Гладни сме. Гладни за живот. Гладни за промяна. Съдът е жесток. Съдът е рана. Смен ли си, преди да тропне на твоята врата и да вземе твоите права така? Или си безгласен? Призрак, облечен в страх и слепота на всеки признак, съдебната система е коварна. И това не е за първи път. Властта окървавява, виновен е съдът. Смен ли си, преди съдбата да те сполети, преди да тропнат те на твоите врати? Или не си? Кажи. Кажи ми ясно, че живееш тук без страх. Кажи ми как гласът ти е важен, но един път в годината. Кажи ми, че гласуваш, но държавата е срината. Аз имам глас. Аз имам глас. Аз имам глас и ще крещя за безгласните. Аз имам глас и ще крещя срещу властите. Аз имам глас и ще крещя за всяко дете. Аз имам глас и ще се боря за бъдеще. Аз имам глас, а ти си аз. Гладни сме! Гладни сме!
След малко ще има още и още от това. Сега давам сцената, която сме си изградили тук, пред дома, който е входа на съдебната палата на Габи от вече 8 дни. Давам думата на Галина Лачева от колектив "Не си сама". Здравейте, солидарни хора! Много благодаря, че сте се отзовали тук. Надявах се да видя точно толкова, колкото ви виждам, точно толкова, колкото ви чувствам. Няма да правя все още лично изложение, защото основната ми мисия в момента е да представя отвореното писмо, което солидарен кръг срещу джендерното насилие, взаимопомощ на хора, преживели такова, оцелели и продължаващи да оцеляват, което изпратихме тази сутрин до българските медии. Доколко ще му обърнат внимание е друг въпрос. Ние сме свършили своята работа. Имаме свой глас, държим той да бъде чут. След това ще ви представим и гласовете на множество хора от нашия солидарен кръг, които не смеят да излязат с лицата си, защото имат основания да се притесняват от реакциите на недобронамерени. Но ние няма да позволим техния глас да бъде загубен, да остане нечут. Няма да мълчим и от тяхно име. Ще чуете няколко гласове, ще се редуваме, защото сме общност. Благодаря за търпението. Отворено писмо до българската общественост от солидарен кръг за взаимопомощ срещу джендерното насилие. Не си сама, са голямо в скоби накрая. И по повод деня за възпоменание на трансжертвите, тази годишната световна седмица за осведомяване за трансидентичностите и поредния съдебен акт на унижение на транс-човек довел до гладна стачка и солидарна кампания. Уважаеми съграждани, обръщаме се към вас на деня за възпоменание на насилие, светлината на изтеклата световна седмица за осведомяване за трансидентичностите и протеклите през нея драматични събития. Катализатор на тези събития бе гладната стачка, обявена от нашата съгражданка Габриела Банкова, в отговор поругаването от страна на българските съдебни власти на нейната личностно-социална родова идентичност на транс-човек, на нейното човешко достойнство и на човешкото право на самоопределение. Отказът за актуализация на документите за самоличност на Габи с цел вписване на нейните истински имена в женски род в съответствие с формираната през живота и личностно-социална женска идентичност и самоопределение като нерелигиозна не е прецедент за България. Демонстративното разкъсване от страна на Габи пред съда на нейния отдавна неактуален акт за раждане, в който е вписана с остарели мъртви имена в мъжки род и на който продължават некоректно да се позовават българските власти, е повече от закономерен. Той се базира на поредица от провали в държавната система на България, свързани с следното. Първо, отсъствие на изрична конституционна защита на родовата личностно-социална идентичност, която се изгражда след раждането в процеса на израстване и съзряване.
признаците пол, определен по рождение, и религиозна принадлежност, често определена преди съзряването, са защитени. Но не и рода и идентичността, които се затвърждават съзнателно в последствие и са традиционно важни за нас, българите. 2. Некоректното формулиране и разглеждане на делата за актуализация на документите за самоличност, като това на Габриела Банкова, като дела за смяна на пола, докато иде реч за смяна на граматическия род или джендър и съответните имена. 3. Ограничение правото на правосъдие и достоен живот на транс хората на база позорното тълкователно решение на Висшия касационен съд от 26 февруари 2023 година. 4. Незачитане човешкото право на атеистки убеждения и нерелигиозно самоопределение, с поругаване на член 37 и член 38 от Конституцията на България и позоваване на антиатеистки и антинаучни религиозни догми, в полагаемо светските съдебни решения, като тези за актуализация на документите за самоличност. 5. Унизително отношение от органите на реда при проверки за самоличност на хора с трансродова, т.е. трансджендерна и небинарна идентичност, като например арест с белезници за предоставяне или непредоставяне на лична карта, която държавата е отказала да актуализира, въпреки искането на съответните граждани. 6. Допускане на провеждането от страна на парламентарно представени политически партии на антиродова пропаганда, на конспиративни теории за изфабрикуваната от международното антиджендерно движение, така наречена джендър идеология. Б. Призиви за геноцид, затвърдени от Конституционния съд на база генетичен произход. И В. Възпрепятстване на гражданското образование за личностно-социалната идентичност, включително за нейния родов или джендерен компонент и за нейния самоопределителен характер, включително по признак нерелигиозна, атеистична принадлежност. 7. Осигуряването на ефективна правна защита срещу всички форми на родистко насилие, известно в международната правна литература като gender-based violence и в активистските и научни среди като джендерно насилие, включително насилие към жени, деца, хора на преклонна възраст и хора с недоминантна родова идентичност, домашно насилие, партньорско насилие, сексуално робство, изнасилване, блудство с малолетни, насилствен брак, насилствено обрязване, забрана на абортите и телесната автономия, романтично преследвачество, кибертурмоз и така нататък. 8. Корумпиран политически чадър над медии, неетично отразяващи темата за родиското, т.е. джендерното насилие и трансидентичностите, и възпрепятстване обученията в етична журналистика с ползване на коректната научна терминология, включително род вместо пол, като еквивалент на международния научен термин джендър, родистко насилие или джендърно насилие, като еквивалент на международния правен термин gender-based violence, вместо насилие основано на пола, родова или джендърна идентичност, а не полова идентичност, като компонент на личностно-социалната идентичност на всеки един зрял човек. 9. Игнориране на публичните доклади за ООН и за ред европейски външни министерства относно вредата от финансираното от мултимилионни религиозни консервативни организации международно движение, подкопаващо същността на демокрацията като защита правата на всички малцинства. Б. Мултилатералния политически ред, като този на Европейския съюз, Съвета на Европа и ООН. И В. Глобалната защита на човешките права и свободи, включително правото на самоопределение. Във връзка с изложеното, призоваваме за отчитане на фактите, че все по-нарастващ брой страни по света са осигурили правна народовата идентичност, включително по азбучен ред: Аржентина, Белгия, Великобритания, Дания, Исландия, Испания, Ирландия,
Канада, Люксембург, Малта, Непал, Нова Зеландия, Норвегия, Португалия, САЩ, Уругвай, Финландия, Швейцария. Б. Все по-нарастващ брой страни с официален славянски език, като българския, актуализират официалната си терминологична база с локално специфичен вариант на понятието родова идентичност, като вариант на международното Gender Identity, родиско насилие, насилие по родов признак, насилие на основание род, като вариант на международното Gender-Based Violence. В това число влизат, например, Северна Македония, където се говори за родов идентитет, Сърбия, родни идентитет, Босна и Херцеговина, родни идентитет, Хърватска, родни идентитет, а не полова идентичност. Предавам щафетата. Ние от Солидарен кръг "Не си сама" настояваме за спешно осигуряване правната защита на категориите род, родова джендерна идентичност и самоопределението по родова идентичност в българското законодателство, Конституция, Закон срещу дискриминацията и други. Присъединяване на България към списъка на гореизброените страни с прогресивно законодателство. Въвеждане на чисто административна процедура с елиминиране на съда като инстанция при актуализацията на документи за самоличност на основание родова идентичност. Новата чисто административна процедура може да запази изискването на официално представяне, но пряко пред общинските власти за доказателства за липса на мотивация за промяната на документите за самоличност с цел неговото прикриване на престъпления, а именно свидетелство за съдимост, удостоверение за липса на висящи наказателни производства, удостоверение от СДВР за липса на наложени принудителни мерки по Закона за българските документи за самоличност. Новата чисто административна процедура може да намали бюрократичното бреме, да предотврати имунизирания съдийски произвол и злоупотреба с власт, да изключи провлачването на казусите с години, както и уронването на достоинството на ищците с транс и небинарна идентичност, довели до вече 2 осъдителни дела срещу България в Европейския съд по правата на човека, а именно ЯТ срещу България и ПХ срещу България. Новата административна процедура, елиминирането на съда като инстанция при актуализация на документите за самоличност, може да е ефективно средство за постигане на системна промяна и полагаема част от съдебната реформа, за която призовава провеждащата гладна стачка Габриела Банкова, подкрепена от вече над 2400 наши съгражданици и солидарни съмишленици. Трето, изискваме правно признаване на биологичното полово разнообразие, съществуването на хората и с интерсекс полова принадлежност, редом със социалното родово разнообразие на човешкия вид, съществуването на хората с транс и небинарна идентичност и премахване на дискриминационния бинарен полов маркер от документите за самоличност. Биологията, генетиката, антропологията, социологията, историята и още ред други науки признават съществуването на повече от 2 рода и пола при човешкия вид. Отричането на тази научна истина е огромно препятствие не само за транс, интерсекс и небинарните хора у нас, но и за научната свобода и грамотността на обществото като цяло. Четвъртото, което изискваме, медицинските процедури, операции, хормонална терапия и козметични манипулации за хора с интерсекс принадлежност да са достъпни за хора, които се нуждаят от такава и имат способността да дадат информирано съгласие. И забранени за хора, които не са способни да дадат съгласие, например интерсекс бебета и интерсекс деца. 5. Забрана и мерки срещу конверсионната терапия. Включително индиректни, но разпространени практики, като пращането на деца и младежи в ашрами и религиозни секти с цел потискане на свободното изразяване на тяхната родова, т.е. джендерна идентичност. 6. Превенция чрез информиране и образование.
Да се прекрати неофициалната цензура на теми, свързани с биологичното полово разнообразие и социалното родово или джендерно разнообразие, както и опитите за налагане на официална такава. В учебна среда е тема табу да се говори открито, дори само, че транс, небинарни, интерсекс хора съществуват. Това е антинаучно и против свободата на словото и правото на достъп до информация на младите хора, и не само. Невежеството е в основата на ежедневната дискриминация на транс, небинарните, интерсекс хората, на социално и на институционално ниво. В този смисъл то се явява подкопаване на самите основи на демократичния строй, като защита на малцинствата и осигуряване правото на глас на всички граждани. С уважение, солидарен кръг за взаимопомощ срещу джендерното насилие не си сама. 20 ноември 2023 година. И сега няколко истории, отново с сменени гласове на хора от нашия солидарен кръг с транс и небинарна идентичност. За съжаление, хората, чието истории ще разкажа, не могат да присъстват тук по най-различни причини. От една страна, защото те ще станат жертва на тормоз, от друга страна, някои от тях нямат просто чисто физически тази възможност. Първата история е на Роман, студент и активист. Аз съм небирален човек. Държавата нито знае къде живея, нито знае името ми. Пък камо ли знае рода ми. Тя към настоящия момент няма интерес от това да опознае активните си граждани. От 12 години живея в София. От 3 години се казвам Роман. Благодарение на социалното ми обкръжение и гражданската ми дейност в университета. Цял живот, 2 десетилетия, не съм бил същество от женски род. Винаги, през целия си живот, съм бил мачкан, заради това, че съм различен. Никога не ми се е давало обяснение какво ми е различното, защото то се приемаше за даденост. Само мога да предполагам от обиди като "върни се в провинцията, травестит такъв". Не само държавата досега е нямала интерес да опознае гражданите си. Помежду си не се познаваме и това трябва да се промени. Ще се започне с това да се припознаем като равноправни граждани, споделящи това райско кътче, което се нарича България. Втората история е на Боко, чиято уста е постоянно заглушавана от цис хора, дали трансфоби или съюзници, които от неразбиране го оставят без глас. Има омръзнало крайно от тази агресия. Тази вечер той не е сред нас лично да говори, защото го боли, че няма да бъде чут и защото има увреждания, които го правят уязвим и заради които постоянно получава неразбиране. Като интерсекс и трансполов, пояснявам, трансполов означава с нужда от полови корекции за утвърждаване на рода, човек, който с времето разбра, че има нужда от хормонална терапия и корекции, което ме прави транс, който е преминал през хормонална и психологическа конверсионна терапия, да, това се случва в България, в обратната посока против своята воля. Аз настоявам и да се забранят операциите, и хормоналните, и козметични в кавички манипулации против волята на интерсекс деца и младежи, както и да се забрани конверсионната терапия под всякаква форма. Поради липсата на образование по темата интерсекс тела, хормони, интерсекс хора, като цяло съм бил подлаган на различни видове дискриминация. Не мога нито да си сменя родовия маркер, нито в документите си, заради новия закон на ВКС. Дори медицински доказателства, че не съм просто жена, не достигат. Дори хората да виждат, че натурално приличам на мъж и имам интерсекс хормони, те пак ми отказват тази смяна, както и коректно и разбиращо отношение. За транс хората генерално тази дискриминация е ежедневна и е недопустимо това да продължава. Следващото послание е на Майлз, в превод от английски. Здравейте, аз съм Майлз. Цял живот идентичността ми е била отричана. От семейството ми, обществото, приятели, хора, които са искали да ми навредят или хора, които са се страхували от промяната. Отношението е варирало от насилие през обиди, от уж добронамерени думи до снизходително посичане.
И се крие. И сега се крие от градското замърсяване, като седя в апартамента си. Но крие истинската си същност от агресивни, недобросъвестни потисници, обличайки се като мъж. Но има неща, които не би следвало да се принуждавам да крия под страх от насилие, под страх от потисничество. Самият живот в основата си би следвало да осигурява възможност да изразяваме себе си. Затова съм имал много по-голяма свобода на много други места по света, където съм живял. Но тук съм принуден да се ограничавам до спорадичното събитие, отделното място. Не настоявам за нищо специално. Не се опитвам да прокарвам някакъв дневен ред, не правя реклама. Настоявам за свобода да изразявам себе си без крясъци педераст, където и да ида. Настоявам за добрина, за всеки и от всеки. Не е нужно всички да сме приятели, но не е и нужно и да сме врагове. Като оцелял от много тъмни посегателства и увреди. Настоявам за това. Моля, дайте достоинство и уважение на всеки. Всеки го заслужава. Петата история е на Галин, звездичка А, Лачев, звездичка А. Човек не в мъжки, а в общ граматически род. My name is Galina Lacheva. My name is an expression of my well-established gender identity and a testament to my survivorship. My sex and my sexual orientation do not matter. From an early age, I was denied the right to speak my mind. I was told that I had the right to hold and express my personal opinion if only people started recognizing my identity as that of Galina Lacheva rather than Alexander Lachev's daughter. It took Galina Lacheva a lot of effort to overcome the shadow of the patriarch. At 50 years young, I'm a person with a very strong identity on many levels. I am a person with a strong anarcho-feminist and pacifist identity in political terms. I am a person with a strong atheist identity in spiritual terms. No gods, no masters may govern me and challenge my trust in science. I am a person with a strong vegan straight edge identity in eco-social terms. I am a person with a strong subcultural identity. I'm a post-punk rocker. I am a person with a strong transgender non-binary identity in gender terms. My pronouns are they, them, in the common gender. I am a person who survived multiple forms of gender-based violence, including sex slavery, in terms of survival of the fittest. I am, however, forced to label my gender identity as sex identity, полова идентичност, in my mother tongue. My key non-binary concept of gender as a spectrum opposed, the key non-binary concept of gender as a spectrum opposed to the binary concept of sex has been banned by the authorities in my home country. Nevertheless, I shall not be silenced. I shall keep surviving. I am here to prove that trans people can survive. I'm here to prove that you are not alone. Не си сама, с голямо А накрая в скоби. Джендерно включващо. Не си сама!
Привет, съграждани! Тук съм, защото искам да ви разкажа колко владяващо е да израснете в едно общество пълно с неразбиране и трансфобия. Всички транс хора сме травмирани по един или друг начин от насилственото налагане на мъжко или женско върху нас от страна на родители, учители, лекари, държавата и други авторитети. През миналия век е изграден стереотип. Транс хората се очаква да са знаели и да се самоопределили като другия пол, още от ранна детска възраст. Мамо, но аз съм момиче, защо всички ми казват, че съм момче? Всички това искат да чуят. Тази сладка историка за човекът, роден в грешното тяло. Често от нас се изисква да разкажем достатъчно убедително някакъв вариант на тази историка пред лекари и съдии, за да може те да ни преценят дали сме наистина транс. Да ни лепнат диагноза в досието, да ни третират като извънземни, докато ни обещават да ни лекуват. Реално хората сме разнообразни. Всеки има свой път и история. Това е така и за транс хората. Искам да разкажа една по-различна история. Това е базирано на история, но познавам други транс хора, които са минавали през нещо подобно. Малко дете си. Всичко е наред. Светът е шарен и прекрасен. Радваш се на живота. Обаче от време на време те ругаят и заплашват. Защо харесваш нещата, които харесваш? Те са момичешки. Трябва да харесваш тези другите. Ти си момче. Да не си гей. Не знаеш какво означава това, но усещаш, че ти го казват като обида, с унижение и ненавист. Баща ти е засрамен от теб. Често дори не разбираш защо, какво точно те прави различен. И така, от ранна детска възраст научаваш, че е наказуемо и осъждано да изглеждаш по определен начин, да се обличаш по определен начин, да играеш с определени играчки, да имаш приятелки момичета, освен ако не е романтичен интерес. Отхвърлят те, заплашват те с насилие, бият те. Не можеш да се чувстваш безопасно със себе си никъде, дори и у дома. Дори в самотата на собствената си стая те тормози вътрешен конфликт. Водиш борба със себе си. Какво си наистина? Научаваш се да потискаш тези части от себе си, да се срамуваш от тях, да ги криеш. Полагаш невероятно усилия да показваш на другите каквото те искат да видят в теб. Понеже знаеш, че тяхната обич и уважение идват с едно условие. Ти трябва да си мъж. Вътре в теб с времето се поражда глас на самонаказание. Мисловна полиция. Постоянно дебне. Да не би случайно да си помислиш или да направиш нещо женствено в кавички. Все пак имаш тенденцията да правиш такива неща, нали? Ако се отпуснеш и не внимаваш. Щом забележиш такова поведение в себе си, трябва веднага да го унищожиш. Ти трябва да бъдеш мъж. Само така ще те приемат и допуснат в обществото. Въпреки че дори тогава усещаш, че не те съвсем признават. Виждате като някакъв повреден мъж, неистински. От време на време чуваш как някои хора споменават нещо като трансвестити или транссексуални, с още по-голяма ненавист и отвращение. Чувстваш покрай себе си в обществото как се говори, че такива хора не трябва да съществуват. Не можеш ти да си такъв, нали? Въпреки че тайничко им завиждаш някак, че си го позволяват. Поглеждаш в огледалото, не разпознаваш образа, който виждаш. Иска ти се това тяло да можеш да го дариш на някой, който да може да го обича. Иска ти се да имаш женско тяло, но веднага отхвърляш тази мисъл. Все пак са ти казвали, че това е невъзможно. Човек се ражда или като момче, или като момиче. Такава ни е природата, това е неизбежна съдба. По-добре да не си го мислиш, да не вземеш да се размечтаеш твърде много. Всичко това, което разказвам, е гласа на интернализираната трансфобия. Тоест, когато ние самите попиваме и вярваме ужасните неща, които се говорят за нас и ги прилагаме срещу себе си. Това отнема години психологическа работа да го разнищиш. Един ден разбираш, че съществуват съвсем адекватни медицински процедури, които реално могат да ти променят тялото по начини, за които мечтаеш, откакто се помниш. Полът по рождение и всичко, което обществото ти налага свързано с него, не са безизходица. Чувството на отчаяние, че си обречен на страдания, затихва. Появява се надежда, светлина.
За първ път от години истинска усмивка. Можеш да спреш да се тормозиш. Да си позволиш да живееш живота такъв, какъвто на теб ти харесва, доколкото можеш. Това е най-голямото облегчение в целия ти живот. Казваш на приятелите си, казваш на близките си. Бързо разбираш обаче кой наистина те обича, а кой не. Някои те напускат, някои остават с теб. Баща ти, който цял живот те обижда и те наказва за най-малките прояви на женственост, ти обяснява как, видиш ли, никога не е имало никакви признаци. Ти беше такъв мъж. Намираш име за себе си. Име, което да носиш с радост, с гордост, с обич, с усмивка. А не като родното ти име, което цял живот те побиват тръпки, като го чуеш. Но бързо разбираш, че медицинските процедури, които искаш, са строго ограничени и недостъпни. Медицинската система е строго разделена по пол. Забраняват ти ги. Обещават ти, че ще ти ги дадат. Само трябва първо да отидеш на психолог, на психиатър, на втори психиатър, да ти изкарат диагноза, да ти напишат мотивационни писма, да минеш консултации, да минеш прегледи. И така те мотаят. Стигаш до лекар. Уж с препоръка. Лекарят те отхвърля, не ти вярва. Не иска да работи с теб. Страх го е от закона. Дори за нормални неща, като да отидеш на зъболекар или да си платиш данъците, навсякъде ти искат лична карта. Гледат те странно, не вярват, че това си ти. Наричат те с името в документите. Всеки път, като чуеш това име, е като нож в сърцето. Боли. Молиш им се да те наричат своето име, а те те гледат с унижение или насмешка, като извънземно. Полицията ти обяснява как не може да ползваш прякор, а само име признато от съда. Усмихват ти се и ти обясняват как не може да очакваш от обществото да ти угажда на прищевките. Казват ти, че няма да ти помогнат, докато не излезе съдебно решение, което официално да легитимизира личността ти. Завеждаш дело. Чакаш година или повече. Насрочват ти заседания. Излиза дата за заседанието ти. Няколко седмици преди това изведнъж излизат новини, че Висшия касационен съд им хрупва да направят незаконна промяната на документите ти. Оставаш в тотално безизвестие какво да очакваш. Идва заседанието. Влизаш в залата, където буквално за по-малко от 5 минути съдия трябва да те разгледа и да реши съдбата ти. 2 седмици по-късно излиза решение. С няколко думи в него пише: в името на народа уважаваме всичко, което ни показа, уважаваме експертните мнения, но ВКС каза не. Народа наистина мисли. Как смеят да определят те съдиите от името на народа? Аз как да се казвам и какво да правя със себе си? Въпреки това, аз продължавам да си живея живота, както мога. Чувствам се по-добре от всякога. Развивам се, уча, работя по своя инициатива, намирам си хора и обкръжения, с които да се чувствам добре. Системата няма да ме спре. Обичам България. Наистина. Обичам райската природа. Обичам добрите хора. Да, повечето хора в нашето общество са добри, макар и отчаяни. Аз вярвам във вас. Аз вярвам, че България може да бъде по-добро място за живот, за всички нас, за всички ни, за всички граждани. Нека заедно покажем, че няма да търпим унижение, че сме достойни човешки същества, че заслужаваме добър живот. Благодаря.